Здрасти, аз съм Стеф. Не съжалявам за нищо в живота си. Това е израз, който може би всеки един от нас е чувал някой да изрича в даден момент. Може би ние самите сме го изричали. И искам да погледнем малко по-навътре в значението на този израз. Какво означава, че не съжалявам за нищо в живота си? Че съм абсолютно окей с живота си, абсолютно съм щастлив с всяко едно мое решение, с всичко, което ми се е случило, с окей съм и съм в мир, не бих променил нищо за нищо на света. Да, това е нещо, което често чуваме. Това е нещо, което отново, препращайки се обратно на последното видео, което направих за токсичната позитивност и за това как се опитваме да избягваме негативните емоции, а не трябва. Много съм мислил по този въпрос и на мен ми се вижда лично неестествено, нереалистично. Защото съм сигурен, абсолютно сигурен и убеден, че всеки би променил нещо в живота си. Всеки би променил, ако му бъде даден втори шанс да промени едно нещо, да вземе различно решение в един конкретен момент в живота си. Всеки би се възползвал. И всеки би направил поне едно нещо, за да промени миналото си. Има един интересен филм за ефектът на пеперудата. Точно за такъв е случая за едно момче, което се опитва да промени миналото си. Да, виждаме, че когато извода от този филм е, че може би не трябва да се опитваш да променеш миналото си, защото нещата ще станат по-зле. Но въпреки всичко, ако имаш поглед в бъдещето, ако знаеш как нещата ще се развият и ако имаш правото да направиш различен избор, отново казвам, вероятно би се възползвал. Абсолютно нормално е. Няма нищо лошо в това. Всички допускаме грешки, всички правим грешни решения, всички съжаляваме за дадени избори. За това да кажеш, че не съжаляваш за нищо, на повърхността, да кажеш, че се премириш и да кажеш каквото ще да става каквото ще. Няма как да знам какво ще се случи. Окей, разбирам го. Разбирам с това да спреш да се тревожиш за миналото. Това е напълно много хубаво нещо. Напълно го разбирам. Обаче, ако кажеш, че не съжаляваш за нищо, мисля, че по-скоро се самозалъгваш. Има един термин на английски, който се нарича cope. На български не съм сигурен как точно се превежда по възможно най-правилния начин, но по-скоро точно така да го разбирам аз. Опитваш се да се самозалъгваш и да се правиш, че всичко е окей. А не винаги всичко е окей. Много неща не са окей. Трябва да си окей с това, че нещата не са окей. Малко е майндфък, малко е главоблъсканица. Но въпреки всичко, няма лошо да кажеш, съжалявам за този избор, който съм направил. Съжалявам, че нещата не са се развили по начина, по който исках. Съжалявам, че не съм разполагал с достатъчно информация. Съжалявам, че какво си, що си. Може, в смисъл... Да, не трябва да задълбаваш и не трябва да ставаш роб на тази мисъл и не трябва да се оставяш просто на това съжаление да те завладее. Но въпреки всичко, може да признаеш, че е там. А признавайки, че то съществува, е много по-лесно да го преодолееш и да не си роб и да се чувстваш по-окей, а не постоянно да се върти в главата ти като грамофонна плоча и буквално да заразява всичките твои мисли. Окей, просто казваш да,
Съжалявам за това. Съжалявам за това. Честен си пред себе си. Това е най-важното. И продължаваш. Естествено, всички сме хора и в даден момент просто определени спомени набъбват. Тоест се появяват на повърхността и изплуват. Няма начин да го спрем. Но отново признаваме си пред себе си, окей, това нещо съществува. Това нещо е там. Не отричам съществуването му. То се е случило. Знам, че не е готино. Знам, че нещата са могли да се развият по друг начин. Знам, че аз съм могъл да постъпя по различен начин. Но отново прощаваш на себе си или на някой друг човек, опитваш се да приемеш ситуацията или дадена несправедливост и това е. Няма нищо повече, нищо толкова сложно. Защото опитвайки се да отричаш проблема, опитвайки се да отричаш нещото, което се е случило, правиш само по-лошо. Това е все едно да виждаш, че имаш дадена рана и вместо да я превържеш и вместо да я намажеш с нещо, да си кажеш т.е. просто да се опиташ да положиш някакви усилия, за да заздравее раната, да кажеш не съществуват. Това, нямам рана. Окей съм. Докато продължаваш да кървиш и раната се инфектира или гангренясва, става гадно, мирише. Нали. Това ли искаш? Или просто казваш, окей, имам рана. Да, ударих се, паднах или ме хапа куче или не знам. Нещо се е случило. Порязах се. Окей, адресираш го, правиш нужните действия и продължаваш с живота си. Нищо сложно. Но отново, в противен случай просто таиш дълбоко в себе си и отричаш неща, които всъщност са част от теб. И ти... Да, може би не е най-приятното да признаеш, че нещо е част от теб, че твое действие, което си извършил че това си го направил ти. Наистина е неприятно. Понякога. Но каква е алтернативата? Просто си казваш, да. Това е. Окей. Съжалявам. И след това продължаваш. Малко са по-тъмни нюанси последните видеа, които направих. По-тъмен привкус. Не толкова позитивни, но си мисля, че това също е важно, защото, казваме, живота не е само приятни моменти, има и доста неприятни моменти и трябва да ги адресираме, трябва да ги приемаме. Това е част от живота. Това е част от нашето преживяване като хора. Както в един филм има много хубави моменти, триумфални моменти, има и моменти, които са тъмни, тъжни, гадни, които героят се сблъсква с трудности, неприятности и трябва да ги преодолее. И това е абсолютно естествено. Както казах, няма смисъл да го отричаме. Няма смисъл да отричайки го, просто отричаме част от себе си, отричаме нашето преживяване тук като хора. Аз съм Стеф и до следващото видео.